начина, с които да привлечете любов във вашия живот. Здравейте всички! Казвам се Стоянка Филина и съм учител, автор и живототрансформиращ коуч. Ако гледате това видео, не забравяйте да се абонирате за канала ми, защото аз съм тук почти всеки ден, за да ви помогна да подобрите качеството си на живот. Благодаря ви! Ако искате да сбъднете желанията си, ако искате да реализирате мечтите си, посетете сайта ми makeavisionsmile.com. Аз създадох програми, които са отлично работещи и могат да ви помогнат да промените вашата реалност и да заживеете вашият мечтан живот. Благодаря ви! Скъпи приятели, скъпи мечтатели, днес ще ви дам 5 съвета, с които можете да привлечете любов към вашия живот. И първият от тях е да се превърнете в магнит за любовта. Вие ще привлечете любовта в живота си, когато се превърнете в магнит за любов. Какво имам в предвид? Че това, което излъчвате, това и привличате. Ако вие сте положително настроени, ако сте щастливи хора, то вие ще привличате такива хора във вашия живот. Защото хората, които са във вашето обкръжение, са проекция от това, което сте вие. Но ако вие мислите негативно, ако сте ядосани, вие ще привличате подобни хора и в такъв случай вие ще бъдете магнит не за любовта, а за хората, които не вярват в любовта. А вие как практикувате, за да се превърнете в магнит за любов? Лесно е да напълните вашето сърце с любов и да мислите положително. Помислете си за момента, когато се влюбихте за пръв път. Почувствайте го. Наистина почувствайте този момент. Най-лесният начин да привлечете вашият специален човек е като започнете да се държите все едно той вече е влязъл във вашия живот. Дръжте се все едно, вече сте влюбени във вашия идеален партньор. Как изглежда този човек? Какви са неговите качества? Какво е ценно в този човек? Представете си, че той е тук до вас. Представете си как се чувствате, когато сте обичани от този човек, когато имате специален човек в живота си. Представете си как се докосвате, целувате, правите любов, казвате си, че се обичате. Представете си колко е хубаво да бъдете вие двамата, когато изпитвате тази истинска чиста любов. Как се смеете, колко е хубаво да бъдете двамата заедно. И когато си го представите, това става реалност. Позволете на себе си да бъдете неограничени, защото вие сте наистина неограничени същества и всичко е възможно за вас. Вие го заслужавате. Защо се ограничавате? Почувствайте го, усетете, визуализирайте. Дръжте се така, все едно вече се е случило. И по този начин ще го излъчите към Вселената, ще го манифестирате и много бързо ще се появи тази мечта на любов във вашия живот. Защото вие по този начин се превръщате в магнит за любов. И приятели, ако искате да привлечете любов в живота си, е необходимо да вярвате в себе си и да вярвате в любовта. И това всъщност е вторият съвет за днес. В каквото вярвате, това и ще постигнете. Ако вие мислите, че има правилен, важен, специален човек за вас, то вие със сигурност ще привлечете този човек във вашето обкръжение. Но ако вие смятате, че няма подходящ човек за вас, то със сигурност ще откривате и грешните хора, ще попадате на тях и ще създавате взаимоотношения, които не ви носят радост, а напротив, ви въвличат в различни токсични емоции. Скъпи приятели, наблюдавайте начина по който разговаряте с себе си, защото това е много важно. Дали говорите с себе си по положителен начин или отрицателен. И всеки път, когато ловите негативна мисъл, си помислете това наистина ли е така? Това вярно ли е? И веднага я заменете с положителна, с позитивна мисъл. По този начин ще промените своето мислене за любовта. Вярвайте в себе си, защото това е огромна стъпка във всяка една сфера от вашия живот,
която ще ви донесе несъмнено огромен успех. Скъпи приятели, ако искате да получавате любов в живота си, то несъмнено трябва да отдавате любов и то свободно. И това е третият съвет за днес. Една от тайните да привлечете любов в живота си е когато отдавате. Да давате наистина от себе си, от излишък, без да очаквате, без всякакви очаквания. Когато отдавате свободно любов, тази любов се връща обратно при вас. Може да не се върне по този начин, по който вие очаквате, но тя със сигурност ще се върне във вашето сърце. Ако трябва да представим нагледно тази картина, това е като бумеранг, който вие изпращате и той се връща обратно при вас. Това, което отдавате, се връща обратно при вас. Тази енергия се връща обратно. И когато тази любов се върне обратно към вас, тя ще изпълни сърцето ви. И тогава вие се превръщате в магнит за любов. Скъпи приятели, ако искате да имате любов в живота си, е необходимо да бъдете благодарни за това, което имате в живота си в момента и за всичко, което сте постигнали. И това всъщност е четвъртия съвет за днес. Когато се чувствате благодарни, вие сте щастливи. Вие сте добре здравословно. Вие сте готови да отворите сърцето си за още любов. Помислете си за благословите, които Вселената ви е дала до този момент. Как вие ще благодарите на Вселената? Направете си един списък, прочетете този списък и вижте за колко много неща можете да бъдете благодарни, колко много сте получили до този момент, колко любов и благослови ви е дала Вселената. Кажете благодаря от цялото си сърце и ще усетите силата на благодарността. Скъпи приятели, несъмнено, за да получите, за да привлечете любов в живота си, е необходимо да мечтаете и то да мечтаете мащабно. И това всъщност е петия съвет за днес. Когато мечтаете, вие се чувствате укрилени, обнадеждени. Вие сте уверени и сте вдъхновени. Защото знаете, че всичко е възможно, всичко може да бъде постигнато и вие нямате ограничения. Затова позволете си да мечтаете мащабно, защото всичко е възможно. Ако мечтаете да откриете вашият идеален партньор, тогава си представете себе си с този човек. Усетете любовта, която получавате от този специален човек, защото вие заслужавате да бъдете обичани истински. Създайте взаимоотношенията, за които винаги сте мечтали. Позволете си да мечтаете мащабно и започнете да живеете по този начин. И тогава ще се случи чудото. Скъпи приятели, за да привлечете любов в живота си, вие трябва да започнете от себе си. Вие имате силата, за да промените своята реалност. Вие имате силата да създадете вашия свят. Вие имате силата да приемете тази любов, която ви е отредена от Вселената, защото вие я заслужавате. Така че аз ви дадох 5 съвета, с които можете да привлечете любов в живота си и да се превърнете в един магнит за любов. Пожелавам ви го от все сърце. Ако се нуждаете от професионална помощ, от повече информация, заповядайте на моя сайт makeawishandsmell.com. Свържете се с мен. Аз създадох програма Аз привличам любов. Тя помогна на много хора по света. Може да помогне и на вас да намерите вашата истинска любов. А сега ви пожелавам прекрасен, влюбен и щастлив ден, защото вие със сигурност и него заслужавате. Чао, чао!